Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София. Радио Европа, новините сега. Преминаваме към първия гост веднага, Юлиан Огнянов, който е MLM предприемач. Да го обясниме, аз дори го обърках, казвайки го, да го обясниме в началото, за какво става дума. Предприемач, като цяло предприемач. Абревиатурата MLM вече ще е малко по-детално да обясним, да, защото тя е свързана с като цяло индустрията MLM или мрежов бизнес. Да. Оттам идва и MLM предприемач. Предприемач, който развива бизнеса си в индустрията мрежов бизнес, мрежов маркетинг. Какво означава мрежов бизнес? Виж, мрежов бизнес като цяло е подкатегория на директните продажби. Директни продажби и мрежов бизнес, това е един начин производителите на продукти да продават своите продукти, изграждайки обаче за целта мрежа от представители или тъй наречените дистрибутори, които да промотират техните продукти на хората чрез своите истории, сърце, вдъхновение и така нататък. Тоест това е тъй или иначе един модел на производство и продажба на продукти. Крайната цел е да има допълнителни доходи, които под някаква форма са, може би, пасивни или пък не чак толкова. Значи, виж, като цяло, индустрията мрежов маркетинг и директни продажби е създадена горе-долу преди 100 години, 1920 година, когато Карл Ренборг по стечение обстоятелствата е бил в затвора в Китай и иска да обогати храната си. Тогава е измислил, че може да използва най-различни билки и вещества около него, които може да вземе, за да обогатява храната си. Следствие на това, връщайки се в Америка, създава, така да се каже, първите хранителни добавки и оттам започва тази индустрия. Но още в началото той разбира всъщност, че може да продава тези свои продукти, когато бонусира, така да се каже, хората, които ще говорят за тях, ще дават информация на други хора, да, като им даде част, процент от оборота, който те създават. Така се ражда мрежовия бизнес, в последствие с други компании се развива и така нататък. Затова, да, мрежовия бизнес от една страна е производство и пренос на дадени продукти на пазара, като това не е традиционния модел на продажба чрез търговска мрежа. От друга страна дава възможност на обикновени хора да имат допълнителни и дори основни доходи. Добре, какви са плюсовете спрямо традиционния начин? Да кажем, хващам един продукт, аз го произвеждам, правя си един физически магазин и си го продавам там. Защо трябва да минаваме през подобен вид мрежова търговия? Като цяло, директните продажби имат най-различни плюсове. Основният плюс е, че всеки краен клиент закупува продуктите си директно от производителя, като спестява наценките от сумата и посредници в търговската мрежа като цяло. Те са много. Това е реклама от една страна, от друга страна магазини на едро, вносители, магазини на дребно и така нататък. Това е първата огромна полза. Втората е, както засегнахме вече, и темата за допълнителните доходи. Виж, аз смятам, че всеки един човек или в годините, когато съм говорил с хората, те не са малко, занимавам се вече почти 10 години със своята професия, забелязах, че 99% от хората отговарят на въпроса: интересува ли те възможност за увеличение на дохода с да. 99%. Има 1%, даже който казва не. Даже са малко. Даже са малко. Мисълта ми е такава, че допълнителни доходи, увеличение на дохода като цяло, аз смятам, че всеки има желание да направи това. Въпросът е обаче как, какъв вид доход ще избере. Защото в света има два вида доход. Единият е линеен, другият е резидуален. Някои го наричат пасивен, аз също го наричам и повтарям. Да. А линейният доход е почти всяка една работа, всеки един малък бизнес, да кажем. Това е дохода, който изкарваме еднократно на база еднократно свършена дейност. Отиваме, свършваме нещо, работим, получаваме. Да. Това е може би всеки строител, всеки лекар, всеки адвокат, да кажем, разменя времето и енергията си срещу сума пари. Резидуалните доходи се получават на база дадена бизнес система, в която резидуалните доходи са известни с това, че ти вършиш еднократно нещо, но получаваш многократно доходи от това нещо. Да. За пример ще дам музикалните изпълнители. Аз също имам такъв бекграунд в живота си. Да.
правиш една песен, удобен, тя се върти по разни телевизии, радиа и така нататък. Абсолютно. Замислете се за Мадона, ако щете, за който идея е световен, не само световен и в България. Изпълнител, който записва еднократно една песен и всеки път, когато тя бъде излъчвана, получава доход за това. Естествено, има много различни начини за резидуални доходи. В мрежовия маркетинг аз лично открих за себе си един наистина за мен допустим начин по който аз мога да се възползвам, за да изграда такъв резидуален доход. И мисля, че една от главните причини в днешно време в моя екип и хората, които се занимават с нашата професия, все повече да идват хора с достойни професии, с бизнеси, не само малки, средни бизнеси. Това са сериозни хора, които разбират от икономика, от доходи, разбираш ли? Това са информирани хора. Причината те да идват в нашата индустрия, в професията MLM предприемач, е именно това. Те осъзнават свободата, свободата, която един резидуален доход може да даде в живота на човек. Добре, но пък има и един друг тип хора, които пак разбират от икономика и казват, че всичко това е пирамида. Как отговаряме на тях? Значи, това го казват не само хора, които разбират от икономика, като цяло в нашата индустрия има два основни мита. Единият мит е, че това е нещо несериозно. И аз съм съгласен, че преди години в повечето компании и случаи ти можеш да изкараш просто едни допълнителни доходи. Но в днешно време не е така. В днешно време аз, например, имам основен доход и познавам много хора, които имат основен доход. Дори доходи, които са по-високи от президентите на някои или на повечето държави. Сигурно. Смятам, че това като бизнес модел е нещо сериозно. Резултата, който ти носи. Свободата, която ти дава. Но от друга страна, пирамидите, които каза, и ти благодаря за това, защото една от моите мисии в това, което правя, е да информирам хората в България за професията MLM предприемач. И относно пирамидите, аз ще кажа така. Да, съществуват пирамиди и в днешно време, не само в България, между другото, но всеки един човек трябва да започне да прави разлика между пирамида и легален мрежов бизнес. И аз ще кажа двете основни разлики, включително те са включени в законите във всяка една държава. Първо, в легалния бизнес имаме продукт. Продукт, който се продава, който се произвежда и после се продава. Да. И второ, доходите, които получават хората, занимавайки се с бизнеса, са на база продажбата и оборота реализиран от този продукт. Защото в пирамидите първо нямаме продукт, там се измислят различни услуги, да, които е под въпрос колко са ценни за хората. И в крайна сметка в пирамидите има такса за регистрация, която в повечето случаи е сериозна сума, 1000, 2000, 3000. Да влезеш, така да влезеш точно така. Но тя се дава практически за въздух. Тоест там хората изкарват пари не на база пренос на продукт, а на база записване на хора. Ето това е огромната разлика и съветвам всеки един от нашите зрители, които гледат в момента, да правят много ясно тази разлика. Когато чуят някакви предложения за увеличение дохода, не се поддавайте на предложения за бързи пари, за бързо забогатяване, защото MLM предприемачеството и мрежовия бизнес не е начин за бързо забогатяване. Да, той няма много от, да кажем, пречките в традиционния бизнес, но въпреки това, за да има успех човек, той трябва да вземе решение и да положи нужните усилия, за да натрупа умения и да стане професионалист. Защото и в спорта, и навсякъде, във всеки един бизнес, професионалистите са тези, които изкарват големите пари и имат големи успех. Защо е важно да имаме алтернативни, пасивни или каквито и да е други доходи спрямо това нещо, което имаме като традиционен доход? Защото всеки един човек има някакъв вид работа. Дали собствен бизнес или пък работи в някоя фирма. Виждам... Или пък държавата по някакъв начин работи в нея. За мен аз смятам, че е изключително важно в днешно време да се отворим към възможности за алтернативни начини за увеличение на своя доход. Или да диверсифицираме своя доход, да имаме план Б, защо не и план С. Защо смятам така? Защото света се променя рязко в днешно време. Икономическото състояние в света и като цяло системата, на база която функционира света и ние сме част от тази система, се променя рязко. И хора, които не осъзнават това, те остават назад във времето. Съвета изучи се, хвани си стабилна работа, за да имаш добра пенсия, е съвет, който работеше преди години, 20, 30, 50, но това е съвет, който в днешно време не работи по същия начин. Всъщност, учи до голяма... мама, за да работиш. Да, ето това са част от тези приказки, с които ние сме израснали, но в днешно време те и ни правят много добра услуга.
Защото променяйки се света, развивайки се технологично, цели професии, работни места биват унищожени. Замислете се, например, кол-центровете в Париж, включително, когато бях, видях колко метролинии въобще няма хора, които ги управляват. Да. Бензиностанции, в които сипваш бензин, без да има хора там. Представете си във време, в бъдеще 5-10 години, колко професии, работни места ще бъдат заличени. Това не зависи от това ти колко си старателен, колко си учил, колко рано отиваш на работа, колко те харесва шефа. Има много фактори, които правят сигурната работа в днешно време най-несигурния избор за хората. И затова според мен е важно човек да отвори мирогледа си и да проучи възможности за увеличение на дохода. Но пак казвам, винаги когато чуете думата бързо и лесно, мой съвет е бягайте. Бягайте в повечето случаи. Защото, пак казвам, за да бъде човек добър в нещо, да направи нещо в дългосрочен план, и ето това е една от големите ползи на мрежовия бизнес като индустрия и професията MMM предприемач, това е професия за цял живот. Тоест, ти започваш нещо, което има начало, но няма край. Ти нямаш наем, нямаш месечни разходи, които могат евентуално да те притиснат и да трябва да фалираш. В този бизнес ти няма как да фалираш буквално. Това е учудващо за много хора, също учудващо, когато казвам често, че в мрежовия бизнес това е бизнес без риск. Повечето бизнес анализатори ще кажат, няма бизнес без риск, но аз ще кажа, не, има бизнес без риск и това е легалният мрежов маркетинг. Защото ти не инвестираш в нищо, ти не отваряш магазини. В повечето такива компании хората започват, закупувайки няколко продукта от продуктите на компанията, от портфолиото, за лично потребление. Това риск ли е? Да ги тестват. Да почнеш да ги ползваш, да. Защото как би препоръчвал нещо, което ти лично не ползваш. Доколко българите са, така, да се каже, осъзнават тези възможности и имат интерес към тях? Бих казал, че тъй като споменах, се занимавам вече 10 години с мрежов бизнес, станах MLM предприемач по собствен избор. Всъщност аз съм втора генерация MLM предприемач. Родителите ми също имаха дълга кариера в тази индустрия. Все повече хората се отварят към тази възможност като цяло и както казах в нашия екип, забелязвам, че идват все по-осъзнати, сериозни хора, не хора просто, които търсят допълнителни доходи, 100, 200 или 500 лева, хора, които имат сериозни доходи и финансова стабилност, но по някакъв начин откриват в мрежовия маркетинг нещо, което тяхната работа или бизнес не им дава. Според мен финансовата свобода. Смятам, че като за професионалист... финал, последни секунди. Искам да го кажа като професионалист. Като професионалист правя много видеа с цел да информирам за мрежови маркетинг. Също така курсове за развитие на мрежов маркетинг. Може да влезете, да ги видите. Моя блог е ognianov21.com, Ognianov с Y. YouTube канал, Facebook страница Юлиан Огнянов. Мисля, че има какво да се каже, има какво да се научи. Добре, пожелавам успех. Юлиан Огнянов ни гостува. Сега кратка пауза и се връщаме.